Здравейте хора, аз съм Найди и днес снимам на Survival 2 новия ми скин, ако никой не го е виждал. Така, ще ходим, мисля днес да ходим да копаем. Нямаме торчове. Сега хора се върна, съм да взема пръчки и дърви. Така хора, аз слязох на мината, ето даже до никъде не сме слязли. И почваме да копаме. Ще е кратък този клип. Готова стъпалцата за кюп. И да продължавам. Сериозно. Поне малко айрон да намерим. Не знам, ще направим нещо от против. Замани се за мене. Така, хора. Може да се направи Facebook страница. Може. Не се знае. И не ме питайте как ми е Facebook страницата. Още не съм си направил. Всъщност имам, ама мисля дали за канала да е. Няма да ви кажа. Супер. Кола. Също не. Хора, не си да чакайте. Сори хора, това беше даже Ванеска. Питам за домашното, че го е забравя. Така ще някой път сигурно, даже няма да е... Ще сигурно даже постоянно ще ми... Добре, че спрях клипа. Сори за това. Колко коза бога бе? Аз искам айрон да имаме, не кол. Така хора. Опа. Ако съберем, ще може да си направим нова къщичка. От камъкше. Защото тая не е готина малко. Малко. Много малко. Но днеска мислихме, завъни си мислихме да направим нова къща. Даже да снимаме. Хора, вече имаме 4 абоната. Бързо събрахме много абонати. Бързо са. Сериозно? Бе, пак ли той нещо? Ай, стига бе. Света свърши. Бату на завярване бе. Що на нас? Даже нищо не бяхме събрали. Сериозно. Не кирката, бе. Фърнах си кирката, хора. Ето и то с материалста. Да го ходим, качвай се. Там минало ще я закрием официално. Само си взема торчовете. Ако му кажете за какво ще прибираш торчовете.
Тук ако има, например, не... Добре, виж колко кола имам, 8 кола съм прибрал. И то за 7 кола, знаете ли колко кола дадо за тия факли? За тия торчове. 14 кола дадо за тия торчове. Пишете ми кой искате, само да не са някакви тъпи глупости. Хора, които за Дидо, ако се абонирай за Дидо, и за мен също, защото аз съм нещо като братовчет на Дидо. Не, базикам са. Някой да не пише, че верно съм братовчет. Базикам са. Поименно. Ради Дидо, сванах си хора. Ма не сме наистина братовчети. Някой тапанар, ако напише, не чувай си тапанари. Някой може да ми се фани на кълица. Чуй, не знам за какво го снимат тежко. Овця! Стига. Значи ще направим нова къщичка. Аз годен ли съм? Че не помнях? Не. Меч, так. Меча си го стане, хора. Брадва си направим сега. Братвичка. Така. Братвичка. Като намерим вече диаманти, така по-персонална работа. Ето пак виж скина ми. Ако знаете, не толкова си известен. Малко по-известен от мен геймер. Има почти същи скин. Почти същи. Само че моя е червен. Не червен, извинете. Може да има същия, ама не да е червен, ами. Да е червен, де. Българка вече не е. Сега па ще пише, че си... където е проси, бе? Абе, бати... Мамля, нали? Не ли снима в много готин сървър, къде там се бият хора, ако сте гледали клипа. Трошат цветята и дават разни неща. И трошат ми месо цветето, да идея като цветенцето като айтем и идва някакъв друг, например крафтинг тейбъл, например ви казвам. Ние и са падна на диаманти. Смачка ги всичките. Хора, подобрението тук в тази къщичка е само едно. Печките. И отзад. Бъгна? Не. И печките. И печките. Печките тук отзад е едно блокче, не ми са виждали това. Не знам защо, ама само да хъба. Знаете, обичам да си хъба. То клип мисля да го приключвам. Не. Само... ако някой знае IP адреси на готини сървъри за пае. Ако знаете, дайте ми. И аз ще играя там. И днес звъни само да снима. Дай ми XP, четвърти лев. Искам да видя нещо в настройки. Сега видях, че може да... в настройки. Това ли беше? Не. Това е този джойстичето. Не съм съгласен.
Ще го сложим напълно. А не, о не. Забрави. Извините, забравяйте. Его. Сега къде го цъкнах? Така. Това да си го запомня, само да се оправя подвижността. Те по-бре. И къде беше сега? Ето го. Ето ме. Това беше от мен, ради и до скоро.